безкрайна любов, Господи. Халелуя! И Ти направи от нас синове, дъщери, Господи, съдове. Халелуя! За Твоя употреба, Боже. Благодаря Ти, Господи, за това. Издигаме Те, Господи, тази вечер. Прославяме Те, Боже, с всичко, което имаме в нас. Халелуя! О, Ти даде, Господи, единственото, най-голямото нещо, Господи, за нас. О, как може да се отблагодарим, Господи? О, не можем, Боже! Ние падаме ниско в краката Ти, Господи, се покланяме, Боже! Покланяме се, Господи, в Твоите нозе, Господи! О, да, Татко, направи това, което Ти искаш от нас, Господи! О, Ти заслужаваш цялата слава, Господи! Всичко заслужаваш, Боже! Халелуя! Вечер, какво иска да направи Господ с тебе? Съдове, започна потреба от любовта Му. Халелуя! Ти, царството Ти тук, Тебе Исус, О, на Тебе благодаря. О, Ти ми даде, Ти ми даде,
година, така че със сигурност има причина да си пред Него тая вечер и да Му благодариш. Сигурно има много неща, които не сме искали да се случат, неща, които не са били добри, но има поне едно добро нещо, за което може да се хванеш и да благодариш на Бога. Така че хайде, прекарай време в благодарение, докато Му се покланяме, просто Му благодари, докато си там в нозете Му благодари Му, Той заслужава. Аллилуйя, Содолуре, Мемерике, Брефуда, Преве, Содолуре, Мемерике, Никоросото на Манофуре, Мемерике, Брефуда, Племерике, Издалемре, Кодолуре, Мемерике, Благодаряти, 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 за Тебе цялата слава, Содолуре, Манофуре, Мемерике, Содолуре, Мемерике, Икелемре, Фуре, благодаря. Оке ме да пореме мере себе, кодо пореме мере ке. Ти ми да. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. Свобода. Сото романо пореме мере ке, бре фоде пай. Ираме мере свобода пореме мере ке. Ако Христос ни освободи, ще бъдем наистина свободни. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, Исусе. Судо вореме мереке, вореме мереке. Алелуя! Свобода. Благодаря ти, че тази вечер ти се видиш на това място. Ние няма как да те видим с очите на нашето тяло, но ние усещаме Твоето присъствие. Със сърцето си, с духа си, защото общението с Тебе е дух с дух, не е плът с плът, но е дух с дух, така че в духа ние те усещаме тук, усещаме Твоето присъствие, усещаме да се движиш тази вечер, да снемаш товари, да разчупваш хомоти. Благодаря ти за Твоята изцелителна сила и не само за тези хора, които са тук в залата, но и тези, които ни гледат онлайн. Благодаря ти, Господи, че ти изцеляваш, освобождаваш, че ти вършиш чудеса. Говориме на болки в дробовете да напуснат в името на Исус. Говориме на бодежи в дробовете да напуснат в мощното име на Исус. Говориме на камъни в бъбриците да бъдат стопени в мощното име на Исус. Говориме на всяка болка в главата, на всяко главоболие да напусне сега в мощното име на Исус Христос. Сото Рома да кореме мене кебра фоне плей. Говориме на високо кръвно, на ниско кръвно, да бъдат нормализирани в мощното име на Исус. Говориме на всяка съставка в кръвта, да се нормализира нито повече, нито по-малко в името на Исус Христос. Локи ме да фореме мене ке. Говориме на тумори, на ракови образования, да бъдат стопени сега в мощното име на Исус. Проклинаме всеки корен на рак и на тумор в мощното име на Исус. Говориме на тая пандемия на COVID, корона или каквото и да е, 19, да напусне в името на Исус. Иди си оттам, откъдето си дошъл вирус. Шото лома росо турома на фуре ме мене кебре фуде плай. Ико рома на фуре ме мене стебре ке. Благодаря ти, Исусе. Благодаря ти, че си изцелителя и освободителя. Халелуя! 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 Благодаря ти за добрината ти. Халелуя! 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 Сото ромало коре, ме мене поре, ме мене кебре, воно пай. Халелуя! Халелуя! Някой получава освобождение от болки в главата в името на Исус, да си отидат. Да си отидат, да си отидат, да си отидат сега в мощното име на Исус. Сото рома ле коре ме мене фебре, кодо лоре ме мене ке. Халелуя! Хайде, отдайте слава на Бога. Благодаря ти, Исусе. Луке ме да поре ме мене сей.
Alleluia, alleluia. Su dolore me me ne chiebre fu de me. Ira me me ne su dolore me me ne chie. Pira me me ne su dolore me me ne chie. Alleluia. Te Iisuse. Siamo serce. Десетима бяха прокажените, само един се върна и този един беше езичник. Така че е толкова хубаво, когато има хора, които се връщат да благодарят на Господа. Не само дай ми, дай ми, не само направи, направи, но някой, който се връща да благодари на Господа. Алелуя! И ако има един между 10, това ще бъда аз, кажи го тази вечер. Това ще съм аз, ще се върна да благодаря на Господа за всичките му добрини. За всичко, което съм, за всичко, което имам, за всичко, което мога, за всичко, за всичко, за всичко. В името на Исус. Халелуя. Амен. Халелуя. Добре, заповядайте да седнете. Радвам се да бъдем заедно тази вечер. Добре дошли на църква, радвам се да сме заедно. Здравейте вие, които ни гледате онлайн. Господа ви благослови там, където сте. Това, което ще имаме тази вечер, е малко като анализ на изминалата година и малко пророчески такъв аспект за следващата година. И не толкова го гледаме на години, а го гледаме на сезони, защото е сезон, в който сега живееме, но този сезон няма да остане завинаги, ще си отиде, защото вярваме, че Бог има по-добри неща за нас. Амин! Алелуя! Края няма да е такъв, края ще бъде от слава в слава и от сила в сила. Алелуя! И Библията ни казва, че в последни дни земята ще бъде изпълнена със славата на Господа. Няма да е с COVID, а ще бъде изпълнена със славата на Господа. Амин. Както водите покриват морето, така ще бъде изпълнена земята със славата на Господа. И моля ви се, избийте всички глупости от главата си. Ние живеем във времената на езичниците, така че в тези времена те ще завършат тези времена на езичниците с грабването на църквата. И всичко, каквото Антихрист има да прави, ще го прави след това. Докато църквата е тук на земята, Антихрист не може да започне своята дейност напълно. Дали ще бъде Бил Гейтс, дали ще бъдат ваксини, дали ще бъде нещо друго, бъдете сигурни, че никой не може да започне дейността си напълно. И през годините си мисля за неща, които ние като вярващи понякога сме твърде наивни и много мнителни. Нали? Аз съм от старото поколение вярващи и си спомням за откакто свят светува, откакто съм вярващ, всеки пророкува и говори, че Господ идва. Католиците са всеки следващ, как им беше това, папата, са всеки следващ папа, адвентистите го обявяват за антихрист. Всеки следващ папа. Така че антихрист беше предишния. Антихрист е този, антихрист ще бъде следващия. Така че това вероятно съществува откакто свят светува. Но има няколко момента, за които си спомням. Някъде около 90-та година беше това. Може би преди да започнем църква. Малко преди да започнем църква. Мадона тогава изкара песен, която беше молитва към дявола. И по някакъв много такъв величествен начин тя като че ли призова целия свят и изкара целия свят да се моли на дявола. Пейки тая песен беше молитва към дявола. И тогава всичките ни братя, всички ние вярващите, започнахме да трепериме пророчества. Антихрист вече дойде. Свършика дойде. Минаха 30 няколко години от тогава, още не е дошъл. Края и свършика. След това имаше друга някаква такава афера с прахове за пране. И там в това, как се казва този код, не знам, баркод ли се казва, как се казва, не знам. Там на този код имаше 666. И тогава пак целият християнски свят гръмна, защото производителът на този прах е антихриста. Така че ние сме толкова мнителни, толкова плахи, толкова наивни понякога.
Хора, бъдете сигурни, че когато Антихрист ще дойде, ние няма да сме тук. Църквата ще бъде грабната. И всички тези неща, свързани с откровение на Йоан, те до голяма степен са адресирани към евреите. Нашето време, времената на езичниците, започват от кръста, когато Исус извика «Свърши се!» Завърши старата ера, старата епоха, епохата на закона и дойде нова епоха, епоха на благодата. Така че тази епоха на благодата или епохата на последните дни или епохата на Святия Дух, епохата на църквата, това са различни думи за времето, в което ние живеем. Също епохата на езичниците, времената на езичниците. Така че лицето на Бога, сега колкото и така да звучи, лицето на Бога сега е обърнато към нас, езичниците. И това е в цялото нещо, което Бог прави. Ако си представяме просто като една графика, примерно цялата тая стая, примерно това е една линия да си представим и това е цялото нещо, което има да се случва на земята. Една е такава отсечка има в цялото нещо, което е времената на езичниците. И ние живеем точно в това време. И лицето на Бога е обърнато към нас сега. Има отворена врата за нас езичниците, така че ние можем да влизаме, да приемаме от Бога всичко, което сме, всичко, което можем, всичко, което имаме. Това е точно заради тая благодат, която ние имаме, заради времената на езичниците, заради това, че Бог ни даде тая благодат. Тази епоха обаче ще завърши с грабването на църквата. Когато църквата бъде грабната, тогава времената на езичниците, вече вратата за езичниците се затваря. Лицето на Бог отново се обръща към Неговия народ, към евреите. И тогава започват всичките тези неща, антихристи, неща, първи печати, втори, трети и така нататък. Всички тези неща до голяма степен са адресирани и те се случат в Израел. Израел, това е народа на бъдещето. Милениума, всичките неща, които ще се случват, армагедонските битки, милениума, когато Исус слезе отново да царува, той няма да дойде в хумата. Той ще отиде в Ерусалим, там ще слезе, нали? Така че не бойте се, нали? Не е дошъл свършека. Нали? Ако и да сме от хумата, няма да можем да го видим как слиза в хумата. Така че той ще хумата, за тези, които не знаят, един квартал на Лом. Мисля, че вече е записан в картата. Мисля, че съществува и това не се подигравам с това, защото аз съм от хумата, така че това имам в предвид. И така, всичко е адресирано и всичко ще се случва с езичниците, с евреите. И всички тези неща ще бъдат там. И между другото, сега не ви казвам да се вакцинирате, нито ви казвам да не се вакцинирате. Но не бойте се, не е антихристова и не е дявола там. И е много наивно, ние се молиме за изцеление, молиме се, вярваме, изповядваме, говориме. И сега, когато Бог донася и отворена врата има в посока изцеление, ние почваме да сме мнителни. Дали от дявола, дали ще е антихриста, дали ще ни променят ДНК-то. Еми, май имаме нужда малко да ни се промени ДНК-то, да ви кажа. Но ние не си го променяме. Ние се жениме само за момичета от махлата, нали? ДНК-то ни е същото. С малки изключения! Малки изключения! Но съм сигурен, че ти също искаш снаха от махлата, нали? Точно така! Точно така! Така че ДНК-то ни трябва малко да се промени. Това са шеги, които си правим тук, защото сме си семейство и сме си дом. И се познаваме, ако ни гледат хора, които не ни познават, трябва да си тук, за да схванеш точно за какво говориме. Така че, моля ви, не бъдете толкова мнителни и моля ви, не ме разбирайте погрешно. Сега не ме обявявайте за антихрист мене, нали? Така че, нито ви карам да се вакцинирате, нито ви карам да не се вакцинирате. Това си е решение на всеки, но просто не дейте да сме толкова мнителни и толкова... Има едно много важно нещо. Никой не те кара да си смениш религията. Никой не те кара да избираш Бил Гейтс или Исус, нали? Никой не те кара това. Никой не те кара избери ваксината или Господа. Никой не те поставя пред такова нещо. Така че стига с глупости, нали? Ние вярващите сме най. Има едни гласчета там в интернет, които ги слушаме. И аз само като чуя тая преводачка, вече знам, че има нещо, което не е наред, нали? Щото нейният глас вече ми е познат от една година насам, нали? И беше, какво ли не беше? 5G-то беше, това беше, онова беше, после се оказа, че не е точно така. Така че забравете за всички тези неща и стига с това. Просто нека да бъдем голями, да бъдем зряли и всеки си решава сам какво да прави.
Но бъдете сигурни, че когато Антихрист дойде и това число 666, това са три шестици и със сигурност няма да е 666. Дори да си сложи тук сега един такъв печат на челото, аз няма да съм Антихрист. Не, просто не ставам за Антихрист, разбирате ли? Никой от нас не става за Антихрист. Антихрист това трябва да е човек, който... Аз съм чувал тези неща, не ги измислям, няма как да ги знам. Аз не съм толкова нито начетен, нито интелигентен, нито образован, за да ги знам тези неща. Чувал съм, че има три основни фундамента, които управляват света. И за какво тръгна в тази посока, не знам. Спрете ме, ако искате. Е, вие казахте, давай. Има три основни фундамента, които държат, които управляват света. И това, ако го видим като един равнобедрен триъгълник, горе, нали, точката е религията. И сега това е в позитивния смисъл на думата религия. След това имаме политика и след това имаме икономика. Това са трите основни фундамента, които държат света. И когато Антихрист дойде, той ще бъде три шестици, демек в тези три фундамента, той ще по шестобалната, ще е отличен. Разбирате ли? Ще бъде силно религиозен човек, ще бъде силен политик и ще бъде много богат човек. И заради икономиката, той ще наложи политиката си, той ще наложи и религията си. Сега хора, никой не ти налага религия някаква или нещо, нали, религия най-вече, нито ти налага, нито те кара да си променяш религията, вярата, като ще отидеш и сложиш ваксина. Никой не те кара. Никой не ти го налага това. Остави Исус, вярвай в някой друг. Такива неща няма. Така че не е необходимо да сме толкова мнителни, толкова плахи, толкова, нали, че има странични ефекти, има, нали, то... Има за всяка една ваксина. Аз знам вярващи, които има вярващи, които са умряли, защото не са отишли на хемодиализа. Понякога ние сме много, нали, хубаво вярваме, има такива моменти на вяра, но просто трябва вяра с мъдрост. Вяра без мъдрост, нали, как беше това? Ревност без мъдрост е равно на глупост. Така че много често можеш да видиш глупостта. След това... Представяте ли си времето, когато излязоха първите антибиотици? Представяте ли си времето, когато имаше първите ваксини? Пък аз идвам от църква, аз идвам от място, където да пиеш лекарства е било грях. Не, че аз пия лекарства, но аз не го проповядвам това и не го вярвам. Слушате ли ме? Аз съм израснал, бил съм накърмен в такова християнско общество, където да пиеш лекарства е било грях. Да ходиш на болница е било грях. Така че аз не съм ходил на болница и благодаря на Бога и до днес не ходя на болница. Останал съм си там в тая вяра все още и не пи лекарства, но не го проповядвам, че това е грях. Никога на никого не казвам, че е грях. Така че нека да не сме толкова мнителни, нали? Просто ако се върнем назад и видиш времето на антибиотиците, времето на ваксината, примерно за туберкулозата, еми най-вероятно тогава вярващите са мислили по същия начин. Край дойде, дявола вече, ще ни промие кръвта, ще ни разреди кръвта, ще има антибиотици, отрови ще има в нас и така, защото всъщност антибиотика е отрова в тебе. Знаеш това, нали? По-добро от мене. Така че не тръгвайте още в тая посока. Какво ще правите? Вие си го правете на ваша воля, ваше решение и моля ви, не ме питайте, не се обръщайте и към пасторите, ние какво да правим, да се вакцинираме или не. Това си е ваше решение, това си е много лично, ти си решаваш какво да правиш. Това си е ваше решение, вие решавате. Добре, Господа ви благослови. Нека се поклоним на Господа с нашите финанси и моля ви, не ходете, пак се връщам, не ходете в страх, ходете във вяра и... Толкова благодаря на Бога, че Господ сякаш в колба ни държи. Нали? Не знам дали го забелязвате. Аз съм от малкото хора, които нямам толкова общение с хора навън, нямам толкова взаимоотношения навън. И когато чувам новините, имам ли коса? Има малко, направо настръхва. Нали? Но като изляза и съм сред вярващите, абе все едно нищо няма. Нали? Просто... Не дайте толкова да се вживяваме в цялото нещо. Просто да вярваме, че цялото нещо ще си отиде в името на Исус и ще дойде ново време, ще ни благослови Господ и така нататък. И някой, който ме слуша сега, каза, е, пасторе, ти не знаеш за какво става въпрос. Не, знам. Има близки хора, които са си отишли.
Знам в България много пастори си отишли. Тук има много хора от църквите ни, които са преминали през тая болест. Но мина, отмина, отиде си. Най-вероятно всички сме минали по един или друг начин. Знайно, незнайно, волно, неволно. Али, това малко наизустено го казвам. Сме минали през това нещо и така, всичко е наред. Така че, благодариме на Господа. Добре, дарението ще мине, хвалението ще дойде. Направо рима има, нали? Хвалението ще дойде, дарението ще мине. Така че давайте с цялото си сърце това, което сте решили да даде тази вечер. Амен. Седнете. Сега, това, което започнах сутринта да говоря, е предизвикано, вече казах, че е малко като анализ на последната година, на сезона, който минаваме, и малко пророчески към следващата година, неща, които ни предстоят. И независимо през какви сезони минаваме, знаеме, че Господ е с нас, ние сме с Него, знаеме, че Той няма да ни остави, Той е обещал. Той е обещал, той е казал, ето аз съм с вас през всичките дни на живота ви. Така че той не е казал, че няма да има трудни моменти, но е обещал, че ще бъде с нас. Така че в това трудно време Господ е с нас. И има неща, които ние можем да научим. Сутринта говорих за Божия народ, когато излязоха от Египет и трябваше да отидат до обещаната земя, имаше в средата пустиня и трябваше да минат през пустинята. Така че това е писано в Словото, за да остане като поука за нас. Да знаем какво е пустинята, да знаем минусите, нещата, които те са паднали и са съгрешили, и да знаем и хубавите неща в пустинята. Сега, като говорим за пустини и за такива преходни периоди, има такъв момент и в Новия Завет, така че тази вечер, тази служба ще отдела време да говоря за Новия Завет и да говоря за изкушението, което Исус мина, когато беше в пустинята. Исус е на около 30, взима водно кръщение и Библията казва, че като излезе от водата, Святия Дух дойде върху него и глас се чу от небето. Този е моя възлюбен син, в когото е моето благоволение. Това е момента, в който Троицата, можем да я видиме Троицата, момента, в който Троицата се проявява. Имаме Исус, Божия син, гласа от небето и Святия Дух в образ на гълъб, който беше върху рамото на Исус. И точно поради тая причина, този ден православните го наричат Богоявление, защото Бог явява Троицата, нали, цялата си същност. И така, това не е толкова обект на размишление тая вечер. И сега другото нещо, което виждаме, нали, вече казах, той е на около 30 години
И точно в този момент се случва този преход в неговия живот, този прелом в неговия живот. От сина на дърводелеца и на Мария, от нормален човек, който живееше при родителите си, работеше с баща си, ходеше там, поправяше столове, маси, врати, брави и така нататък. От този момент неговия живот се променя. Той преживява една голяма трансформация, идва духа върху него, помазва го и той вече трябва да отиде и да влезе в служение. Нещото, заради което беше роден. Съдбата, която той имаше от своя небесен отец. Причината, поради която той дойде на земята. Но вместо да влезе автоматично в това, което Бог имаше за него, да почне да служи, да проповядва, да изцелява болните, да възкресява мъртвите, преди това има един период, пустинен период. Време, сезон е думата, през който Исус трябваше да премине. И ако четем внимателно в Библията си, и в Евангелието на Матей, и в Евангелието на Лука, се казва, че воден от духа отиде в пустинята. Не беше негово решение, примерно, на мен ми трябва време, което да чуя от Бога, или да се тренирам, или нещо от сорта, а воден от духа. Беше изпълнен с духа и това са три много важни неща и нямам време да говоря за тези три неща, но те са страхотно поучение, страхотна проповед. Само тези трите да говоря тази вечер, те ще бъдат напълно достатъчни. Изпълнен с духа, воден от духа и накрая се връща с силата на духа. Виждаме ги тези три много важни стъпки и фокуса тази вечер е върху това, че беше воден от духа да отиде в пустинята. Не беше негова идея, не беше идеята на дявола или каквото идея там друго, а просто беше воден от духа, волята на духа, волята на Бог беше за него да мине през пустинята. И сега времето, в което ние живееме, сезона, който ние минаваме, е точно такъв сезон. Вместо да се отчаиваме, вместо, нали, защото беше наистина труден сезон, и може да го погледнем и от една страна и от друга. Ние сме хора на вяра, ние сме позитивни хора, така че не искам да влизаме толкова в тези неща, но истината е, че много хора си отидоха през тая година, близки хора си отидоха през тая година, в България всеки ден човек умира, има много пастори, които си отидоха, има много бизнеси, които са били затворени през тая година, много хора са си изгубили работата през тая година, църкви са били затворени през тази година, ние самите месеци наред не сме имали служби. Така че в цялото нещо, нали, конференция не сме имали цяла година, нали, последната ни конференция беше миналата година, на 1 януари и от тогава до сега имам чувство, че цяла вечност не сме имали такова общо събиране. Закопнял съм и навсякъде, където да отида, всеки за това ми говори, всеки толкова много иска. Интересно ми е, като се отвори всичко, колко хора ще дойдат, дали някой ще дойде, ама както и да е сега, много го искаме, закопняли сме, жадуваме, гладуваме, толкова много за Бога. Така че е трудно време. Истината е, че е трудно време. Истината е, че е пустинен период. Истината е, че е пустинен сезон. И в този пустинен сезон, сега не казвам от Бога е, не от Бога и така нататък, но има неща, които ние може да научим и да излеземе с повече от този пустинен сезон. И вярваме, че след този сезон, както в живота на Исус, нали, след това виждаме, че той се върна със силата на духа и започна да служи с голяма сила и още в първата служба, когато отиде в синагогата, прочете пророчеството от книгата на пророк Исаия и още на първия ден всичко, нещо велико се случва там. Той затвори книгата и казва, днес това слово се изпълни пред вас, имате го вече реализирано, не само като пророчество, не само като нещо, което е писано, но вече го имате реализирано. И вярвам точно това да се случи. След като мине целият този период, като мине този пустинен сезон, да дойде време, когато това, което проповядваме, това, което вярваме, това, за което стоиме пред Бога, просто да го видиме, че идва и е реално. И така,
ще го видиме да става реално. И след това, когато Исус отиде и изговори това, те изкрещяха, защото за тях това означаваше богохулство. Изблъскаха го навън, искаха да го бутнат в една пропаст и да го убият, но Исус се обръща и те замръзнаха там на мястото с камъните, а Исус мина сред тях. Така че вярвам да дойде такъв сезон, следващия сезон да бъде такъв сезон. Сезон, в който неща, за които сме вярвали, неща, които сме изповядвали, неща, за които сме стояли цял живот, неща, които сме изговаряли, да ги видим реални. Вярвам, че не е далеч това време да се случи. Но ето го, той е пустинен период и има неща, които ние трябва да научим. Така, вече казах, че Исус беше воден от Духа и беше в пустинята. И следващото нещо, което е за отбелязване, когато огладня, дяволът дойде при него и започна да го изкушава. Вижте, тук си отворя скоба и малко в страни, или може да не е толкова в страни. Когато нуждата дойде, твоята нужда е както отворена врата за Бог, така е отворена врата и за дявола. Той да дойде и да те изкушава. Схващате ли, с мен ли сте? Искам да ви чувам от време на време, да има някаква комуникация. Нуждата е отворена врата, както за Бог, Бог да дойде да се намеси, така и за дявола, той да дойде и да те изкушава. Така че помни го това и го знай. И сега виждаме нещо друго, така само. Нека да го спомена пак, сутринта говорех повече и затова се чуда дали да го споменавам. Този период, този сезон е преходен период, това не е завинаги. Исус не беше оставен там в пустинята, не беше заведен от Духа, за да бъде там завинаги. Това е временно, това е време, в което той трябваше да мине през пустинята и след това да влезе в това, което Бог има за него. Така че искам да живеем с тая вяра, да живеем с това очакване, че такива сезони, пустинните сезони, те не са завинаги. И ние сега минахме и минаваме през този сезон и вероятно това няма да е последния сезон за живота ни. Може да не е така глобален по цялото лице на земята, но всеки в определен период от време ще има такива пустинни сезони в живота ти, през които ще минаваш. Но те не са да те унищожат, те не са за да пуснеш корени там и да останеш завинаги, но те са като подготовка и като преход за следващото нещо, което Бог има за тебе. Ще влезеш воден от Духа и след това ще излезеш с силата на Духа оттам, защото това се случи с Исус. Той се върна с силата на Духа. И така, първото изпитание. Дявол започва и първото нещо, което дявола му казва: ако си Божий син, кажи на тези камъни или на този камък, в различните евангелия малко е различен текста, кажи на тези камъни да станат хлебове. Сега, ние обикновено сме фокусирани върху това камъните да станат хлебове, но тук по-голямото нещо не е камъните да станат хлебове, и това ще го спомена след малко, но по-голямото нещо беше, дявола искаше да го накара да се съмнява в това, което Бог е изговорил. Малко по-напред, ако тръгнем по редовете, в края на следващата глава, помните, на предишната глава, помните, че Бог каза: този е моя възлюбен син, в когото е моето благоволение. Бог казва това, гласа се чува от небето: този е моя възлюбен син. И идва дявола и казва: ако си Божий син. Правите ли връзката? Този е моя възлюбен син, ако си Божий син. Дявола в този пустинен период, в този пустинен сезон, нещото, което ще направи с тебе, е да те накара да се усъмниш в твоята идентичност, в това, което Бог казва, че ти си. Защото ако ние наистина осъзнаем кои сме в Христос, живота ни няма да е същия. Нищо няма да е същото около нас и в нас. Нищо не може да остане същото, когато ти знаеш твоята идентичност. Така че дявола се опита самия Исус да го накара в този пустинен сезон да се съмнява в своята идентичност. Другото нещо, което дявола се опитва да го кара да се съмнява, е
В времето, в онова, което Бог изговаря, има слово, което е било изговорено за тебе, има слово, което Бог ти е изговорил, има слово, което е било проповядвано тук и ти си го хванал и си казал, това е Божието слово за мене. Хванал си това слово, взел си това слово и то е било по различни форми, дали ще е проповядвано, дали ще е пророкувано, дали на теб Бог ти е говорил в молитва или в сънище или по някакъв друг начин. Хванал си това слово и дявол се опитва всячески да те накара да се съмняваш в ремата, в изговореното слово. Нали? Помните, рема, това е изговореното слово. Словото, което Бог говори, нали? Изговаря, говори, сега, изговаря, сега. Така че дявола отиде при Исус и му казва, ако си Божий син, кажи на камъните да станат хлебове. Демек да се съмнява в ремата, в това, което Бог е изговорил. Друго нещо в това изкушение, което също виждаме, е снабдяването. Дявол се опита да изкушава и да накара самия Исус да се съмнява относно снабдяването. Казва му, кажи на камъните да станат хлебове. Така че Исус отговаря със словото. Това е начина да гоним дявола. Това е начина да му се съпротивим. Това е начина да излизаме от ситуацията. Исус отговаряше и казва, не само с хляб ще живее човек, но и с всяко слово, което излиза от Божите уста. Нашия живот не се основава върху материалните неща. Нашия живот се основава върху думата, която Бог изговаря. Не знам дали съм ясен, искам да върна малко и да поставя акцента в този сезон на пустиня, в този труден сезон в живота ти, дали ще е сега, дали ще е в бъдеще, едно от нещата, които ще се случва, е точно това. Дяволът ще те накара да се съмняваш в изговореното слово. Дяволът ще те накара да се съмняваш в твоята идентичност, в това, което Бог казва, че си. И дяволът ще накара да се съмняваш относно снабдяването. Второто изкушение, дяволът го завежда на крилото на храма и му казва, хвърли се, защото е писано, че ще заповяда на ангелите си за тебе да те хванат, да не би да удариш о камък ногата си. Сега във време на изкушение на изпитания в тези пустинни сезони, дяволът се опита не само да ни накара да се съмняваме в изговореното слово, но той се опита да ни накара да се съмняваме и в писаното слово. Забелязвате ли тук в текста казва, защото е писано, ще заповяда на ангелите си да те хванат, да не би да удариш о камък ногата си. В първото изкушение беше изговореното слово, сега е писаното слово. Демек, въобще не вярвай на нищо, което Бог вече казва. Дали ще е писано, дали ще е изговорено, не го вярвай вече. Това е което дявола прави с нас, когато минаваме в тези пустинни сезони. И не знам дали съм реален, не знам дали съм достъпен и ясен това, което говоря, но в това време, когато губиш, примерно, някой от близките си хора, това време, когато не си на работа, изгонвате от работа, това време, когато нещата не вървят и не вървят, и изведнъж като че ли, нали, цялото слово, или идва болест и седиш, примерно, в болница, или твой близък е в болница, и започваш да гледаш различни картини пред тебе, как свършва живота ти, и дори не само виждаш картините, но и го усещаш, изведнъж всичко, което е писано, и всичко, което е било изговорено, като че ли започва да се, поне да избледнява, ако не да се изпари. Дявола идва и почва и те изкушава, и ти казва, това ли е словото на Бога? Къде е твоя Бог? Къде е изцелението му? Къде е изцелителната му сила? Защо не ти се случи от това? Нали пастора се моли върху тебе? Нали те помаза? Защо не става чудото? Еми всички се молят, постят и ти пости 100 дена, ама така или инак нищо не се случва. Така че ето ги тези пустинни сезони. Дявола идва и всичко, което си, карате да забравяш за всичко, което Бог казва, че си, за всичко, което има, за всичко, което можеш. Просто вече всичко се изпарява и все едно да забравиш всичко това.
карате да не вярваш и в Словото му, чете Словото му, ма кажеш, твърде добро е за да истина. Идва някой, говори ти Словото, пускаш, слушаш някоя проповед и казваш, абе, да, ама, нали? Или понякога не казваш нищо, някак си вътре в тебе, си пълен вече с неверие. И не се подавай. Не се подавай в тези трудни времена. Остани верен и вярвай в Словото. И вярвай в онова, което Бог е казал. Вярвай в онова, което е писано. Исус казва, писано е да не изпитваш Господа, твоя Бог. Сега дявола казва на Исус, че е писано, че ангелите ще те хванат да не би да удариш о камък ногата си. Сега то не е писано за скачане, то е писано за ходене. Когато ходиш с Господа, няма да удариш о камък ногата си. Не е писано за скачане. Господ не ти е казал да скачаш. Ако той каже, ще го направим. Но ако дявол идва и ни изкушава, еми просто няма да го направим. Така че, в общи линии, към това второ изкушение, това е което искам да помните. Това е най-важното и най-силното. Дявола се опита да те накара да се съмняваш в Логоса, в писаното слово, в Библията. Така че не му вярвай, не му се подавай на дявола в това трудно време. Инак, като допълнение към това второ изкушение, това също би могло да означава да се хвърляш в неща. В тези трудни сезони, в тези пустинни сезони, подтикнат от нямането, от различни такива ситуации в живота ти, а някак си дявол идва и ти изкушава да се хвърляш в неща. Дали ще бъде бизнес, дали ще бъде нещо друго. Просто хвърли се и Бог ще е с тебе някакси и ще те пази. Е не, Бог няма да те пази, ако примерно той не ти е казал да се хвърлиш. И ние вярващите понякога го правим това с идеята, че Бог ще ни пази. И се хвърляме така стремглаво в неща с идеята, че Бог ще ни пази. Не, не дей да изпитваш Бога. Не дей да изкушаваш Бога. Бъди човек, който да чува от Бога. Бъди човек, който да чуе Словото му. И тогава по Неговата дума, както Петър казва, цяла нощ се трудихме, не ловихме нищо, но по Твоята дума ще хвърля, ще го направя. Ако се хвърляме и ако нещо правиме, нека да бъде по Божията дума, а не просто е така. И последно нещо, много наивно и много в страни, но и не толкова в страни, то е към това изкушение. Много е наивно това и много е незряло, не знам каква друга дума да кажа, е направо неверие. Когато чувам някой да се молят и да казват, Боже, ако си Бог, направи еди какво си. Боже, ако изцери сина ми, ще ти служа. Боже, ако изцери жена ми, ще ти служа. Боже, хора, тия молитви просто те не струват. Тия са много религиозни молитви и това са молитви, които изпитват Бога. Вярващия човек не трябва да се моли по този начин. Каква е тая молитва? Боже, ако си Бог, еми, какво е това? Боже, ако си Бог, чуваш ли си какво говориш ти? Боже, ако си Бог, дел, ако сам дел, еми, той разбира се, че е Бог. Ама дали ще изцери или няма да изцери, ама дали ще получиш или няма да получиш, дали ще стане нещото или няма да стане, еми, Бог си е Бог. За какво трябва да се молиш по този начин? По-скоро иди и го кажи, Боже, знам, че ти можеш. Знам, че ти имаш силата, имаш начините, имаш средствата. Моли се с молитва на вяра. Изповядвай го, довери се на Бога. Иди при Него с вяра, а не просто, Боже, ако си Бог, ако го направиш, ще ти служа. Еми следващия въпрос е, ако не го направи, какво ще правиш? Няма ли да му служиш вече? Боже, ако еди какво си, забрави за тези молитви. Тези молитви изкушават Бога. Изпитваш Бога с тия молитви. Вярващия човек трябва да отиде с вяра. Третото изкушение, както дявол отиде при Исус, неминуемо той ще дойде при нас в тези пустинни сезони. Дяволът го завежда на висока планина и му показва всички земни царства и казва всичко това, което виждаш, цялата слава, цялото нещо на тия царства са мои и аз ги давам на когото иска. Чакай малко, дявол. Това е ужасно. Първо, дявола няма как да го заведе, като си мисля за това,
Няма такава планина, от която да може целият свят да се види. Така че най-вероятно става въпрос за видение, защото казва в един миг му показа целият свят, нали, всички земни царства. В един миг, просто да мигнеш, това означава, че му е дал видение за това нещо. Какво беше видението? Видението е цел, мечта, план, мост, който Бог поставя в сърцето ти. От едно място можеш да отидеш на друго. Видението ще те пренесе на другото място, като мост е. Видението е като мишена, като цел. Видението е като план. Примерно, решиш да строиш къща и трябва план да имаш в ума, в сърцето. Виждаш го вътре в тебе и след това го правиш. Така че това, което дявола прави в тези трудни сезони, той идва и ни донася фалшиви видения. Идва и ни изкушава, изкривява видението, което Бог ни е дал. Така че бъди внимателен. Не трябва в трудното време да се ражда видение в тебе, пророческото, голямото видение. Това не е време, за което да се ражда видението. Видението вече е дошло в тебе, така че дръж онова, което Бог ти е казал, онова, което Бог ти е дал. Така че във време на изкушение това видение не трябва да бъде променяно. То просто минава през изпитание, а не е време за да се променя видението. Другото нещо, което виждаме в това изпитание, дявола му казва: целият свят, цялата власт, всичко това е мое. Това е лъжа, не е на дявола. Библията казва, че небесата са небеса на Господа, а земята той е даден на човешките чада. Дявола не може да слезе на земята с рога, с опашка, къвто и да е там. Не може да слезе и да управлява на земята. На него му трябва някой. Трябва му човек, чрез когото той да прави нещото. Ако трябва да направи нещо против тебе, на него му трябва някой. Трябва му човек. Е, защо му трябва човек? Нали, той има цялата власт, има цялата сила, има всичко. Еми има, ама няма. Земята е на хората. Бог даде земята на човешките чада. Така че властта на земята е твоя, тя не е на дявола. Дявола не може да ти даде властта, не може да ти даде, земните царства. Те не са негови. Другото нещо, което също е важно, дявол искаше да изкуши Исус. Исус да има нещото, заради което дойде на земята, да го има по лесния начин, по бързия начин. Бързи резултати. Просто поклони ми се и ще имаш нещото. Бързи резултати някакси да се случат нещата. Исус знаеше, че идва на земята, за да бъде принесен в жертва. Знаеше пътя, по който трябваше да мине. Знае, че трябва да бъде разпънат. Знае, че трябва да бъде предаден. Знае, че трябва да умре. Знае, че трябва да възкръсне. Знаеше цялото нещо. И така ще спечели целия свят и ще върне отново. Хората на земята ще ги върне отново при Бог. Дяволът идва и му предлага един лесен начин. И му казва: само ми се поклони и всичко това ще бъде твое. Исус обаче не се поклони, не се подаде. Сега какво трябва да научим ние в това време, в което живеем? Дяволът ще дойде по същия начин. Ще те накара да търсиш лесни, бързи резултати. По лесния начин, по бързия начин да се случат нещата. Това е този пустинен сезон. Изкушен заради ситуацията, заради нещата, през които минаваш, поклони ми се и ето, ще имаш резултатите. Направи компромис с Бог. Не дей да минаваш през цялото нещо, което Бог има за тебе. Поклони ми се и нещо ще бъде твое. Исус не се поклони, не се подаде. Така че не се подавай. Остани верен на видението, което Бог ти е дал. Знай, че ти имаш властта. Исус каза: давам ви власт да настъпвате на змии, на скорпиони, давам ви власт върху цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Цялата власт е имаше Исус. Исус казва: даде ми се власт на небето и на земята. Така че властта е негова и след това той я даде на вярващите.
Ти имаш неговата власт. Исус говореше на греха и греха си отиваше. Исус говореше на болестта и болестта си отиваше. Исус говореше на демоните и демоните трепереха. Исус говореше на бурята и бурята отихна. Исус говореше на хлебовете да бъдат умножени и се умножиха. Исус говореше на Лазар и Лазар възкръсна от мъртвите. Така че Исус демонстрира власт и той каза, ето давам ви власт. Да настъпвате на змии, на скорпиони и власт на цялата сила на врага. Дявола не може да ти даде нещо, което той няма. Той няма власт, няма какво да ти даде дявола. Така че не му се подавай в тези трудни дни, в тези сезони на изкушение, на изпитание. И другото нещо, истината е, че ние, мургавите хора, обичаме бързи пари, обичаме бързи резултати. Ние нямаме търпение да чакаме да стъпка по стъпка, да минеме през цялото нещо и след това да дойде. Ние не обичаме това. Ние обичаме бързите пари. Може просто да си вземеш парите, ама пак давай бързо, нали? Давай да въртиме там колелото, да въртиме бизнеса, да се случи от нещата. Обичаме бързи резултати. И да, ама различно е микровълновата и различно е в някаква пещ да изпечеш нещото, каквото и да е там, нали? Сега може да сте гладни и да не почвам да ви съблазнявам с храни. Различно е. Така че бързите резултати не винаги са добри. Вярваме, стъпка по стъпка ще растеме в неговата воля, в неговия план, в неговото време. И както Павел го казва, с нарастване дадено от него. Има нещо неестествено, когато детето е на 5 години, а изглежда като мен. Нали? Нещо не е наред. Или е на 10 и изглежда като на 30. Или пък е на 50 и изглежда като тинейджер. Облича се като тинейджер, изглежда като тинейджер. Има нещо, което не е наред там, нали? Така че има нарастване, което си от Бога нарастване. Някак си в твоите си дрехи, нали? Квото и да е, материално, финансово, служение, цялото нещо. Ти растеш и то расте. Расте нещото, растеш и ти. Има си такъв естествен растеж. И някой, примерно, искаме да имаме голяма църква, голямо служение, голями неща. Еми, да, искаме го. Цял живот сме го искали, продължаваме да го искаме, ама можеш ли да носиш нещото? Можеш ли да го носиш това? Е голямият въпрос. Бог ще ти го даде, но какво ще правиш ти с това, като го имаш? И това е във всяко нещо. Искаш бизнес да е голям и така нататък, еми можеш ли да го носиш? Искаш служение, можеш ли да го носиш? Искаш еди какво си? Можеш ли да носиш нещото? Как ще се научиме? Как ще станем готови? Еми стъпка по стъпка. Вървиме стъпка по стъпка с нарастване, дадено от него. Родни казваше, това съживление, което дойде 95-та, той казва, че това съживление при него дойде 79-та или нещо от сорта през тези години. Той казва, не си спомня сега, може да не говоря точно дословно, но бил младежки пастор или нещо от сорта, или не си спомням точно какво. И казва, отидох да проповядвам някъде и направих призив да дойдат отпред за молитва. И казва, само като докосва хората, имах чувство, че патрони излизат от пръстите ми и просто се едно застрелва хората и те бум, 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 тол на земята. И казва, направи го това за малко време и след това просто го изгубих. Нямам го. Просто си отиде. И мина много време, 15 години и повече, мина и след това дойде, или 20, не знам, и дойде по-късно. И той казва ми, много добре, знам за какво си отиде това и знам за какво се връща сега. Защото тогава бях все едно 5 годишно дете да стоиш в ръцето му автомат, зареден с патрони. Е, това бях. Така че има си нарастване, което е от Бога, и аз го говоря от гледна точка на служител, а ти си го виж в твоята сфера, в твоята област, за всяко нещо в живота ти. Има нарастване, което си от Бога и на Божието време ще си дойде всичко, което е необходимо.
Чакай Божието време. Не ти трябват бързи резултати, не ти трябват преждевременни такива неща. Трябва ти време за всичко. И когато изчакаш Божието време, то ще бъде това, което трябва да бъде. Амин. Ще остане там завинаги, ще остане стойностно, ще остане там завинаги. Амин. Ще бъде плодоносно. Сега, към това трето изкушение, най-важното и най-главното нещо беше, дяволът каза, поклони ми се и всичко това ще бъде твое. Сега, какво е поклонението? Ние, не знам, не се замисляме толкова, за нас като че ли поклонението е втората част от хвалението. Нали? Имаме три бързи, имаме три бавни, така че трите бавни песни за нас е поклонението. Поклонението обаче е много по-дълбоко от нашите три бавни песни. Нали? Много по-дълбоко нещо. И точно поради тая причина Господ казва дори в заповедите да не се покланяме на други богове. Да не си правим кумир или изображение на това, което е горе, долу, под земята, във водата, където иде. Да не им се кланяме и да не им служим. Поклонението Бог иска да бъде оставено само за Него. Какво всъщност е поклонението? Някои от нещата само, няма да мога всичко да кажа. Някои от нещата свързани с поклонението. Поклонението е нашето смирение пред Бога. В тези трудни дни, в тези трудни сезони, понякога сме изкушени да сведем глава и да се поклоним и да паднем на колене пред различни неща. Бог обаче иска смирението да остане единствено и само за Него. Когато се смиряваме пред Него, Той ще ни възвишава. Той ще ни издига. Няма проблем в издигането, но нека Той да ни издига. Жена ми често казваше това. Не е проблем, когато Бог те издига. Проблем е, когато ти започваш да се издигаш. Нека Бог да те издига. Остави го Него, Той да те издигне. Не се издигай ти. Щом Той те издига, Той ще те издига. Но това го споменавам, защото някои казват, порасна му работата, издигна се. Еми, това е, което очакваме. Като се смиряваме пред Бог, Той ще ни издигне. Така че нека да ни издига Господ. Ние обаче не искаме ние да се издигаме. Той да ни издига. Помните ли тия клишета, през годините съм ви ги казвал, там писали сме ги, казвали сме ги, че водата не остава върху високите места. Ако сложиш вода тук някъде на високо, тя пада и остава там ниско долу. Божията благодат, Божите благослови са там, където има смирени. Бог се противи на горделивите, а на смирените Той дава благодат. Така че в тези трудни моменти, в тези трудни сезони, ние трябва да останем на колене, трябва да останем смирени пред Господа. Трябва да останем пред Него поклонници, независимо през какво минаваме. Другата дума, която си записах, това е обожаването. Да обожаваш, не знам каква друга дума да сложа. Има нещо, някой, понякога използваме тая дума за нещо друго, нали, обожавам. Някой обожават храни, някой обожават нещо друго, нали, но обожаването трябва да остане само за Господа. Да обожаваш единствено и само Него. Той е израз на твоето поклонение пред Господа. Това, което обожаваш, всъщност е нещото, на което се покланяш. Има различни неща, които можеш да чуваш от различни хора да обожават. Някои обожават храни, вече казах, някои коли, някои дрехи, някои пари, някои нещо друго. Нали? Но всъщност обожаването трябва да остане за Господа. Друга дума за поклонението е любов. Къде слагаш ти твоята любов? В тези трудни сезони понякога охладнява твоята любов към Господа. Дяволът те изкушава, идват различни неща към тебе и поклонението, любовта, която трябва да върви към Бог, тая любов охладнява.
ти се отдалечаваш от Него, сърцето ти изтива, закоравява. И някъде в този сезон губиш тази любов към Господа, охладнява любовта ти към Него. Нека любовта да остане само към Него, да обичаш Бог с цялото си сърце, душа, ум, сила, с цялото си същество. Повече от всичко друго, повече от всеки друг, обичай го, обичай го, обичай го, обичай го. Всеки един от нас обича някого, ама много. Готов си на всичко за него. Обичаш го до болка. Сега сигурно си мислиш вече за някой. Това може да бъде съпруг, съпруга, жена, деца и така нататък, внуци. Има някой, за когото си готов, дето се казва, да умреш, без въобще да се замислиш. Еми, това трябва да е Бог. Така трябва да е и за Него. Да го обичаш по този начин. И тази любов е израз на твоето поклонение към Него. Не позволявай нещо или някой да измести това поклонение или тая любов към Него. Поклонението също е целувка. И някои казват, че в гръцката Библия е целувка, остава в уста. Някой по някакъв друг начин, но като цяло, нали, да целуваш ръка или нещо от сорта, но е целувка, израз на твоето поклонение, израз на твоята любов. Това, което виждаме Мария да прави, влезе с троши алабастрения съд, изля мирото върху Исус и целуваше нозете на Исус. Нозете на Исус. Това е израз на поклонение. Да целуваш Исус. И вие разбирате, че това ти не го правиш със всеки, особено пък когато е целувка, остава в уста. Това е много интимно нещо и ти не го правиш това със всеки. Така че това е израз, това е символика за нашата интимност, за нашата любов с Него. Обичаш го повече от всеки, повече от всичко и го целуваш. Дотолкова е силно изразено това в целувка, защото се казва, че дори освен, че целуваш нозете му, целуваш края на дрехата му, целуваш дори мястото, на което той е стъпил. Толкова много го обичаш, нали, защото като обичаш, нали, това е начина, по който ти изразяваш любовта си. Не само го целуваш него, не само целуваш нозете му, дори дрехата му целуваш, дори мястото, на което е стъпил. Целуваш това място, целуваш земята. Хора, разбирате ли какво е поклонението? Какъв дълбок израз на любов към него? Целуваш място, на което той стои. Друга дума, по друг начин да изразяваме поклонението, е да даваме най-доброто и най-скъпото от себе си. Помните тази жена, вече споменах. Тя дойде с парфюм, който струва едногодишна заплата. Парфюм, който не можеш да го използваш с пръскане, не можеш да го отваряш с винт и да ползваш малко, или всичко, или нищо. Това е алабастрен съд и той е запечатен. Алабастър, това е като камък, като мрамор, за да не губи от аромата си. Така че не можеш да го използваш за малко, не можеш да отвинтиш или да сложиш помпа или нещо от сорта. Не, щупваш гърловината и използваш всичко. Това беше, този парфюм беше за нейната сватба, за нещо много голямо в нейния живот. Тя обаче взе този парфюм, щупи алабастрения съд и отиде и изля това върху нозете на Исус. Ето го начина, по който се изразява поклонението. То е толкова ценно и толкова скъпо пред Господа. И той ще продължава да прави и да прави и да прави и да прави неща в живота ни, защото сме поклонници. Заради това, че му се покланяме, той ще донася, той ще снабдява, той ще изцелява, той ще прави всичко, което трябва да прави.
Тая жена падна там в нозете му и дори дума не каза. Тя беше грешница, беше от най-най-нали в махалата, но когато отиде там и се покланяше по този начин, Исус просто и каза, че се прощават греховете. Иди си, дъщерю, прощават ти се. И фарисеите започнаха вътре в себе си. Как така? Но всъщност това, което се опитвам да кажа, че тая жена дума не каза. Тя не каза молитвата за спасение, тя не каза нищо. И ето в това дълбоко поклонение, ти като отиваш пред него, няма нужда да казваш, имам нужда от изцеление, имам нужда от снабдяване, имам нужда от това, от онова, но просто отиваме пред него и му се покланяме. Просто отиваме, изчупваме този алабастрен съд и даваме най-доброто от себе си. Отиваме, седиме в смирение там и целуваме нозете му. Отиваме и даваме нашата любов, даваме всичко от себе си. И това е начинът той да прави неща за нас. Дявол обаче казва, поклони ми се и всичко това ще бъде за тебе. Дявол иска да измести Исус, да не е той в центъра, да не е Бог в центъра. Поклони ми се, смири се пред мене, покори се, защото смирението е друг израз за покорство. Така че покори ми се, дай цялата си любов, дай цялата си сила, дай най-доброто си, дай всичко от себе си на мен и аз ще ти дам всичко това. И какво направи Исус? Махни се, Сатано. Писано е, на Господа твоя Бог да се покланяш и само на Него да служиш. Дяволът се оттегли от Исус и Библията казва, че ангелите дойдоха и му прислугваха. В такива сезони, както в този, ние ще виждаме неговото свръхестествено снабдяване. Ще виждаме неговата свръхестествена намеса. Изкушения ще идват, изпитания ще идват, но когато изриташ дявола от живота си, ще виждаме как небето ще идва и ще ти служи. Ще виждаме как ангелите идват и ти служат. Алелуя! Ще виждаме Божията намеса в живота ни. И вече споменах в началото, Исус си отива от пустинята, но вече си отива с силата на духа. Беше изпълнен с духа, беше воден от духа, мина през изкушението и след това се връща с силата на духа. Вярвам, така да бъде и с теб, и с мен. Вярвам, този сезон да си отиде. Вярвам, този пустинен период да си отиде и да дойде нов сезон. Сезон, в който ние ще излеземе с силата на духа. Ще излеземе с повече. Амин! Ще излеземе с повече и, както казах в началото, неща, които сме вярвали цял живот, неща, които сме изповядвали цял живот, неща, които сме проповядвали цял живот, неща, за които сме се молили, ще ги виждаме да се случват в реално. Амин! Ще ги виждаме да се случват. Халелуя! Да бъде слава Господа и на тебе. Халелуя! Халелуя! Бъдете окуражени, бъдете насърчени. Това е през което сме минали, все още минаваме, но то няма да е завинаги. То е преход. Ние не пускаме там корени, ние минаваме оттам и отиваме и наследяваме това, което Бог има за нас. Халелуя! Нека да ведем глави, затворете очи, сложете ръка на сърцето си и прекарайте няколко мига така в поклонение, в молитва. Време, в което просто се предаваш на Господа. Време, в което да отидеш по-близо и по-близо до Него. Време, в което просто да си кажеш, Господи, ще остана вярна, ще остана верен, през каквото и да минавам, каквото и да се случва, каквото и да ми струва, ще остана, ще ти бъда верен, ще ти служа с цялото си сърце, душа, ум, сила, с всичко, което съм, ще ти служа. И кенамере форе мемере стебре кодо лоре мемере кей. Нека да кажем в молитва, ще вярвам в словото, което си изговорил, ще вярвам в твоята рема, ще вярвам в изговореното слово, ще вярвам в
моята идентичност, която имам в Тебе. Ще вярвам, че аз съм това, което Ти казваш, че съм. Ако Ти го казваш, значи е така. Така че вярвам го. Лоре мемере себре кодо, лоре мемере ке. Ще вярвам в писаното Ти Слово. Ще вярвам в Библията, точно какво е обещано, точно както е писано. Ще го вярвам. Вярвам за всичките Ти благословения. Вярвам за всяко едно обещание. Вярвам за всяко нещо, което е писано и което е казано от Тебе. Вярвам го с цялото си сърце. И коломало форе ме мере кебре фоде пае. И моето поклонение, моето сърце ще Те обича. Моят живот ще бъде живот на поклонение към Тебе. Аз ще бъда Твой поклонник за винаги, Господи. Локи ме да форе ме мере ке. Ще Ти се покланям, Господи. Обичам да Те хваля и да се покланям, Господи, на Тебе. Локи ме да форе ме мере ке. Смиряваме се пред Тебе и ще ходя така в смирение. Ще Те почитам и ще се покорявам на Теб, на Словото Ти, на Духа Ти. Ще Те обичам, Господи, с цялото си сърце, душа, ум, сила. През каквото и да минавам, каквото и да се случи в живота ми, каквото и да имам или каквото и да нямам, каквото и да идва или каквото и да си отива, ще Те обичам, Господи. Ще Ти давам най-доброто от себе си. Няма да е хладко, няма да е посредствено, но ще бъде най-доброто. Най-доброто. Всичко, което мога да дам, най-добро. Локи ме да форе ме реке. Не се подавайте на дявола. Да охладнеете, да бъдете хладки и посредствени. Продължавайте да бъдете най-доброто. Продължавайте да давате най-доброто. Со до лоре ме мере кебре воде твае. Иле ме мере со до локе ме на форе ме мере ке. Ико романо форе ме мере ке. Господи, ще Ти се покланям с цялото си сърце, душа, ум, сила, с всичко, което съм и с всичко, което имам. Ще Ти се покланям с любов пред Твоя трон, на Теб ще пея аз, на Теб оцарю. За Теб ще живея, за Твоята усмивка. И най-накрая знам, ще Те срещна във вечността. О, как прегръщаш ме, щом трябва ми Твоята любов. И как пак би дошъл, ако се отклоня. Казваш, че обичаш ме, безкрайна любов. Там на кръста я излям. Ще Ти се поклоням, на Теб, Боже мой. Обичам Те, обичам. Завинаги ще пея, завинаги аз ще съм с Теб. Ще съм с Теб. Ти се поклоням на Теб, Боже мой. Обичам Теб, обичам Теб. Завинаги
Господа, всичко какво то означава за тебе. Нека да имаме и другото хваление, и другите хвалители. Елате и вие напред, вземете позиции тук. Нека да прекараме още малко време в попълнение. Дайте всичко от себе си сега. Кажете всичко, което искате да кажете на Господа. И не толкова дай ми, дай ми, не толкова направи, направи, а какво то означава за тебе. Просто стой като поклонник пред Него. Просто му се поклани, просто го издигни. И заради това, че си поклонник на Бога, Той ще ти даде. Той ще направи за тебе. Ако дяволът казва, поклони ми се и всичко това ще бъде твое, много повече, Господ, ти получаваш от този, на когото се покланяш. Така че покланяй се на Господа. Поклони му се. Дай му всичко. Алелуя. Обичам да те хваля, да ти се покланям, Исус, обичам да те хваля. Небето идва да ти служи.
там в този период, в този сезон, в пустинята, небето слиза при теб и ти служи. Когато не се покоряваш на дявола, когато не се поддаваш на изпитанията и на изкушенията, когато седиш твърдо в Господа, Бог да ви благослови. Останете така твърди. Останете така верни, за да не ви отнеме никой венеца. Останете поклонници. Останете хора на вяра. Вярвайте в Словото Му. Вярвайте в изговореното Слово. Вярвайте в обещанията Му. И вървете, вървете. Пустинята не е място, където да стоиш там. Пустинята не е място, където да се отчаиваш и да се предаваш. Пустинята е място, където трябва да вървиш, за да минеш този преходен период, защото след това идва голяма слава за тебе. Господа те благослови. Обърни се към някой, дай му Божията любов. Имайте благословена седмица. Благословено посрещане на новата година и благословена нова година. Господа ви пази и вие се пазете. Амен.